кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Пожарът, който гори в Гърция, продължава да приближава бавно българската територия. Най-близко до границата са селата Голешево, Петрово и Катунци. Всеки изминал ден от българска страна се подготвят за евентуалното настъпване на пожара на наша територия, като освен екипи на пожарната, жандармерия и военни формирования са подготвени и тежка техника за борба с огнената стихия. Днес по темата разговаряхме с Пламен Поюков, директор на Държавно горско стопанство Катунци. Ето какво каза той. Ситуацията с пожара, въпреки че се смятаме, че не е толкова страшно и все още е далече от нашата територия, не е много розова, в смисъл такъв, че вече пети ден гърци се опитват да го загасят. Ние от наша страна правим просеки в гората и чистим от запалими материали граничната ивица. Все още пожара, както виждате, си тлее. Има си огнища, в които просто няма как да се загасат, тъй като са на доста недостъпни места. Непристъпни са. Отделно самия факт, че там има от времето разположени и минни полета, прави задачата изключително рискова и трябва всички действия, които се предприемат в тази посока, да бъдат много премерени и навременни. Надявам се да не го допуснем на наша територия. От вчера на помощ са ни колегите от звеното за борба с горски пожари от поделението в Благоевград, които ни оказват неоценима помощ. Колегите от регионалните служби за пожарна безопасност на Сандански и на Петрич са нон-стоп също с нас на терен. В 5 часа сутринта правим разстановки спрямо ситуацията от предишния ден и анализите. Разполагаме жива сила и евентуално техниката, която е високо проходима, както от наша страна, от страна на Западното държавно предприятие, така и от колегите от регионалните служби за пожарна безопасност, се разполагат по граничната бразда на такива стратегически места, които ние сме преценили, че евентуално биха били рискови, ако пожара тръгне в наша територия, така че да можем своевременно да реагираме. Най-добрият сценарий за двете държави, Гърция и България, според Пламен Поюков, е ако завали дъжд, който значително ще помогне за погасяването на пожара. Всички се надяваме това да стане, каза той. Самия факт, че те го правят само с летателна техника, означава, че много трудно може да се загаси по този начин. Предполагам, че те също не допускат хора заради тези минни полета. Но когато се използва само летателна техника, пожара може да слезне долу в ниското, но там си има огнища, които продължават да си тлеят и ако няма жива сила, просто те само го забавят, но не могат да го загасят окончателно. Така че един дъжд би ни така дошъл доста добре, но все пак ние трябва да си имаме готовност и да се отнасяме достатъчно сериозно отговорно. Отделно го западното предприятие си разполага с високопроходима техника за гасение на горски пожари. Имаме достатъчно наличен персонал, постоянно и ние ги сменяме, за да не се изтощават нашите хора. Да речем, вчера беше пожарната кола на горското стопанство в Сандански, днеска е екип от Петрич също с тяхна специализирана пожарна кола на място на граничната бразда. Чакаме от Сатовча да дойде също високо проходима кола, така че стремим се да сменяме и техниката, и екипите, така че да не докараме ситуацията до пълно изтощаване от наша гледна точка и в същото време да си имаме достатъчно отпочинали хора, които при усложнение на обстановката да могат да реагират своевременно. Човешкият фактор е на лице. Казахте за някои видове техника. Какво друго обаче е разположено на територията тук на селата Катунци, Петрово и Голешево? На територията на Петрово и Голешево има разположени с техника на жандармерията. Те имат два високо проходими автомобила, които са с водометни уръдия. Те също чакат там, са на стендбай. Отделно екипи тяхни си с оборудвани си патрулират, просто за да се въдворява ред, за да са спокойни хората, че държавата е загрижена, стои за тях и евентуално, ако се случи усложняване на установката, няма да се допускат нито безредици, нито пък някакви неорганизирани мероприятия.
Към този момент не е необходима евакуация на жителите на село Голешево, което е най-близо до границата. Имаме пълна готовност и за това, но не е нужно да внасяме излишна паника в хората. За сега ситуацията не налага никакви подобни действия, коментира още директорът на Държавно горско стопанство Катунци. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net+.